Здравейте, приятели на Frozen Gamers BG, аз съм Ростислав. Аз съм Данчо, който обича череш. Аз съм Митко. Аз съм Ванката. Да. И днес снимаме трети епизод на поредицата League of Legends. От противниковия отбор са Акали, Лисин, Аше, Катарина и Корки. От нашия отбор аз съм Радъл Тристана, т.е. им го имам отдавна, безплатен беше. Импред с гифт подарък, с гифт код. Темпъл Джакс, който е Данчо. Мис Форчън. Ванката играе с един друг профил, който не е него. Да, почнахме. Така. Иначе на Ванката истинския му профил е Nails HD. 30 лева. Да, 30 лева. Ванка, коя дивизия си? Бронз 3. Той може понякога да играе с нас. Велики бронзаджи сме ни. Аз па съм силверчи. Стиропораджи. Аре, аз съм... няма... Кристана на какво е? Аз да. Значи, лишнете на Митко. Ванка лишни му доста. Знам, че загубиш фарм, обаче той не може да играе много добре джунгъл. Ще ми пусне дабъл. Няма мога Тихо ми те, не съм възгордявай. Да, един път си играл. След гостта, ама се отказах. По-добре да спазя. Значи Лито им е джунгъл и може би е на реда. Да, може. Зависи. Може да е на нашия ред. Рости, ела тук да падаш. Да, отида ли да го видя? Къде, тук ли? Не дей. Не, че мама се умре. Може да го арнеш, ако... Да, има. Да, беше голарна за една минута. Ама не вярвам да е тук Ванка. Те някои са тъпи. Няма го. Вайшето. Не дейте, бе. Мале, тъж ще умре. Да. Госпожа Форчанова умира. Не бе, защо идва насам, бе? Asking for assistance. Не дейте, бе. Те сега ще инвейднат, ще убият всичките. Аз съм с Temple Jacks. Опа, Акалито, дето... Точно след 5 секунди идвате, че идвайте. Аре бе! Идваме ли? Той и Ванката ще пусне едно W. Ванка, доколкото му наби демидж. Не би 70. 80. Махайте се сега. Махайте се. Пингни мите. Сега те майти взеха от XP-то. Тук просто нямам никакво такова. Мастери с руни. Да. Аз съм първи, втори Репорт лев. Тока for feeding enemy team. Кой? Тока. Този е. Къде е? Елон. Ти. О, да как взема старвак е вълците. крип. Сега бе. Аз ще взема само смайта и ще взема вълците. Те вълците дават ли много експи? Прилично. Ли се опита да ганкне на втори ниво и не се фел на ганк. Пърли ганг. Браво, Ванка. Та сте игнайтна. Вау! Те са много силни. Не са силни, вие сте слаби. Не, много са силни. Не, базикам са, нормално трябва да играете повече в защита. Дефенд. Браво, Ванка. Браво, Ванка, съвсем не знаех, че толкова добър, така. Факлак, да. Давай, факлак. Добре. О, тия знаят, че идва. И не оцелиха. Защото съм най-голямото права в света. Давай. Абсолютно. Да. Нищо карай, яри са. Иди сега тук някакви къса, само се излагаш. Къса. Ушит. Къса ли? Данчо, кога ще се спамнат вълците, искам си ги. Колко секунди са, Ванка? Отиди си за реда. Аз Реда. Добре. О, Лито. О, здравей, Вели. Данчо нямаш мана.
Знам, обаче той пък си избяга, тъй че. Кой ли? Син ли? Отивам да такова малко колата. Ли или Лав? Митко малко помощ. Аз също не направих па станах трети левел. Ме стоиш и те в минутите като Митко! взема. Съса! Да, идва наистина. Ще се реколни бе, няма да идва. На колко животе? Че не видя. Малко е. 300 мисля, че. Тук някъде да. Няма да я настигне. Аз съм без манна, обаче ще съм гриди, ще фармя още. Ти нямаш телепорт. Може да се телепорт. Има, мама. Да взема то с лейф и ще се върна. Ето я. Оу, коркито. Трябваме още 1 милион. Рост бягай, ще умреш. Тъй. Аз ще взема да се бакна. Ужас. И да... Ще Умре. взема... На една от атака си. Да. Но едно. Аз реколвам. Спирит Взема- стана с мам. Той. Те. Телепортвам. Опс. Данчо с телепорт ли си бе? Аз съм сол топ. Тук има един. Бро бе, гледай какво прави Данчо. Та са факали. Они. Лисен. Катарината има 4 полшанки. 3 по... Тя се е купила по... Мале, те си двамата почти ги унищожих. Аз че не си отивам за вълците. Така. След това ще взема вещица. Лидо е тук на малко, обаче няма да дайвам още. Като си взема лута. Танко ще ме такова. Не знам, не съм свикнала. Аз въпреки че имам сама на игра на джангъл. Да, миналия клип. Да. Така, взех си лута. Може и да намажа. Някой кип. Ох, то си той флашна. Само да знаете, че снимаме клипове. Аха, да. Да знае, че защото не се знае. Да се сбяга. Их, не можах да го взема. Аре, Форчано напусна. Един кръг. Форчановото. Гледай сега. Ох, Да шит. стана лай. Просто ти защо умря всъщност? Защото му скочих. Защото му скочих на колата. Ето на ми свърша не би нещо. Трябва да е на почта. Ама ги слова. Да, вече от новия пач всичко ми свърчам почти стана на АП. Моля ти, моля. Ейля. Споко бе. Тя умира. Нещо стана на АП, ама има повече АП. Рейшио. Аз не съм играл на Просто тя давай бе. Убия. Банка ти изобщо играеш Няма да ли? играя. Не свърчам. Да, колко бавно ми се зареждат снагите. Еми да, пък и ти нямаш бутуши още. Аз ли само аз и Ванката сме 6 лева. Ма нормално, Бутуши, ние да. сме соло. Фарми повече ми ти е много малък левел си за джангъл. Какви бутуши да си купувам? Знам. Но съм Еми, 17. за атак спид. О боже, ти още ли нямаш айтаме? Кой аз ли? Ростито. Айде. Сега ще оживееш от игнайта. Да. Съса? Къде? Еми, не знам. Просто Знам, няма че- на лейна. Да, няма на лейна. Не знам къде е. То на колко секунди се спалва реда? Реда е на 5 минути. И Без- блуто. Да. Бъфовете са... Но доста Айде, по-малко. сега почнах колата да... Джакс има много хубав пуш. Аз чак с като герой не го харесвам. Смисъл не Аз го... го харесвам. Мале, гледай, какво става. Много ми харесва Джакс. Кулата се замина. Чао. Оу, Коркия. Да дойда ли на мид или на бот? На О, бот. Акали. Да. Айде бе, Тибанс! Убия! Ванка, Митко, хелп! Митко! Идвам. Това ми Корки. Корковата пък.
Катерина е на някъде на много малко обаче. Изчакай да пусна. Тома, давай. Да знаеш, че бъна се почти си върши. Добре, аре давай да го вземем. Тъй. Бягай. Натисна била, но не можах да го изпълня. Какво да си... Стигна рейнджа. Какво да почна да се билдвам? Trinity Force. Да почна? Не. Да бе, що не? Данчо, дали не ти го биваш? Не мога. Май. Как не може, бе? На Трисана Бутърста. На Тристана Бутърста, нещо това не може... О, тъс ванка е много лесна. От сега чека, двама. Бягай. А Тристана не прави нищо на АП, нали? Не, че не прави нищо, има и... Обаче е по-лесна ната. Здравейте, бе. Скачва. Поред Марто, Тръстана е много мощно. Според Марто Тристана се играе АПМ. Санчо, може да се направиш докато дойда? Да бе, споко. Това е измислено от Марто. Те нищо не могат да ме Ами не направят. дите сега, че трябва да обясняваме кой е Марто. Един тъп. Да, точно. Готов? Доволен ми ти? Да. Били добър? Може да се рекаваш, Санчо. Да. Един тъп, който е от Норвегия. Да. От България, обаче живее в Да, той е Норвегия. от Шумен. Оу! Катерината Митко! Идвам. Наверно си не умираш, како Митко. Не умирам, виж на колко хилът съм. Айде. Пак не умираш. Аз идвам хора, гледайте всяко остава. Избих ги. Къде си тия, да? О, Данчо. Скачам? Айде. Ма се скачам. Няма смисъл, ама. Да. Don't put drink it. Тристана, why the fuya? Защо не слагаш стринкет? Фак, бе. Защо слагаш стринкет в буша, като той вече сложи? О. Защото опи. Да, защото опи. Ванка, идвам. Може ли? Ако може да настигнеш. Много ми скача. Менно. На точки, колкото мога. И... Браво. Бягай, Рости. Тя винаги се купува по 5 пошенки. Значи аз тем да убия Акали. Аз малко ганк идвам. Ганкни, да, там. На мет няма смисъл. Добре, айде. Чакай, Ванка, примамия малко. Аз ще чакам. Ванка, чао. Да беше казал. Да беше казал, че ще се скача ти. Да ти хилпна. Тук има ли тринкет, знаете ли? Да, има. Ама скоро ще изтече. Техен тринкет. Значи в този храст има техен. Той изтече, бе, Рости. Тук размислиш. Не дей да му скачаш. Стой на колата, че още ли си 5 левел, бе? Побързай. Аре, аз съм 7, пък съм джунгъл. Че си джунгъл, то... Да, бе. Давай. Да, бе, да. Тъй... То си те игнайтна даже. Пък нямаш смисъл от това. Хората си игра може и да спи. Много мраза начин да съм от лавите. Гледай. За мен няма значение. Като не си играл... Като не си играл много от лавите, като играеш, като си играл много на ботове. Здравей. Вече може да си на ботове и от лавите. Да. Аз ще умра, май. В моето време нямаше такива работи, нямаше такива екстри да си от лавите. В моето време нямаше ботове, че ми говориш. Опа. Те почти ме убиха, бе. Как я убиха, бе? Хора, ако Митя дойдеш тук... Не мога. На много са малко. Аз съм на още по-малко. Чай, виждам, гледам си рейнджа на... Рости, бягай веднага. И такова и ти. Да, иначе ще умреш. Все пак, чакай ще ги заведа до тия патруби. Аре бе, Митко. Добре, що се рековаш толкова близко, като можеш да отидеш? Ванка, аз рековам, внимавай. Избихти ли ги? Убихме един. Не знам защо аз съм 3-0 и съм джунгъл. Ти махай се. Чакай, искам да ти помогна с... Аз чувам за ред. Махайте се.
Я пазите бота, някой да пази бота, че стане като миналата игра, имам квадра и загубихме. Шо не. О, тъс мис Форчън. О, Ванка. Не е мис Типъл. Сега ще стоя на едно място си едно и давам квадра. Сериоз. Come for quad. Дали ще се получат тактиките? Не. Корковата тапа тук ще пушне. Данчо! 9 левел ли коркото, бе? Но тактикс, то аз съм 10. Аз съм между другото. Мите? Раунд. Добре, айде аз тръгвам как Помощ! коркото. Помощ! Не мога! Умрях. Не бе, Мите, какво правиш бе, човек? Нямаш как. Бати логиката. Няма ми знай. Ростито той фидна като за световно 0,5. И само Човек стига се оправда. Фиднал си. Аз съм 6-1. И даже не не знам, бях. що на лига не съм добър. Аз съм 4-1. Що ли? Просто не ти се отдава. Махай се! Защо? Махнете с всичките. Отивайте на бот! Взема, че му фарма, сериозно. Махнете са. То на бот е гадно, защото... Защото не се вижда. Защото сме ги фиднали, да, и не се вижда. Сега ще взема ли? Can I get ли? Пък и тъж ще стана колко бавно се зареждат снобите. Убиха я. Убиха я. Кой убиха? Не спорчам. Не. Не знам, ама се размина на сантиметри от това. От катата. Ванка! Давай, вземай! Пазете колата. Можех да се го взема просто, ама... Опа, на някой му лагва. То сутна! Ой, ката, аз без нямаш да го бия. Абе, на кой му лагва, бе? Не знам, не на мен. О, Ванка, спри. Ката! Митко! Рости, паузни за малко. Живе, Рости. Рости, паузни за малко, чува се ужасно гадно. Не знам, чакай за... Кой ще? Аре бе, Рости. Какво стана сега? Екрана ми замръзна. Оправи се. Еми, на Ванката, от Ванката виж. Човек. Имам много фупаса. Ванка, знаеш колко гадно се чуеш, провали. Клипчето. Ах ти. Не го е провалил, айде, просто сега ще продължим. Продължай. Аз не съм го спирал. Да, умно. Човек гониш ма с Катарина. Да ги слизна повече. Не знам, замръзна екрана. Да. Ами то, Ванка, да ти кажа, твоя компютър постоянно му става нещо. На ранкет загубихме заради тебе. Откъде да знам, че почвам да мига? И ти после викаш спокойно, след малко ще вляза и даже и не влезе. Да, Митко, защото лут ако имаш. самия ми компютър почва да се рестартира. Да. Добре, Ставам да си играя джангъл. Играй си джангъл, вземай си. Аз щям да убия коркито, че взе много да пушва. Пушачката, само пушва. Ох, Рости, моля те, махни се, не те искам на мид. Аз ти помагам да пушнеш ти. Не ми помагаш, взимаш ми само фарма. Не, ти го взимам, само ги точа в началото, ти после ги взимаш. Го тролваш. Наистина ти. Взимаш ме го и ме го тролваш. Тролвам ти фарма. Аре бе, Мите, че докато го взимеш, ти я убиха, разчисти фарма. И вижте сега на колко малко остана това. Чистейте бързо, давайте колата. Кулата. Ванка, бягаш. О, не, Рости, много си зле. Ех, не можах да пестя. Да, виж го, човек. Идвам. Ванка.
Мале, той сега ще му... Повече коса. Митко, Аз идвам. отивай! Лук ти ме Бързо. рости, скачам. Аз ги джукнах, ама доколко успя. Давай, Мите. Мите, бой. Сори, че ти стунах, обаче може да умреш. Нищо е, аз щях със сигурност да умра, ти ма спаси по-скоро. Пак ли Ти. си отивам по линия? Ако на 14 минута Росто и Мис Форчун бяха дошли на мит, сега ще да съм пуснал колата. Космите ми много пъти. Ще И да карай. си не 13 ниво. Аз съм 12. Аз съм най-голямото. Ами аз изгубих толкова много ниво заради някой. Стойч на колата. Дано да са ренднат. И аз се надявам. Няма да... Защото... Какво? То май във всичките клипове са ренднаха. И Данчо... Не, също- едната загубихме. Да. Едната ние се ренднахме. Да. Няма мулче да ми скуча. Обаче ти дето казваш вчера, дето си взел квадра и с стил на... и загубихме играта, ми стана те помниш ли те са ренднаха? Не бе, ние загубихме тя игра, сигурен съм. Да, наистина забавя. Дефиите, аз си гледах мачки историята наскоро. Ванка, вземи го. Няма да сме. Поне, мерси, то с лито маритна има спаси. Тази Мис Форчун нищо не прави. О, Рости взе кил. Два дори имам. Ти представяш? Ами, искам си моя профил вече, от тук не може да се играе. Бързо, Мите. То сега какво направи? Бързо бе, Мите, хари ме. Добре, взехме го. Митко, ти си Рос- джобна, трябва да помагаш се. Вземете дракон. Елате за дракон. Маре, аз ще го сметна накрая. Време хора, няма за Опа, танки. коркито, чакай. коркито! Коркито той си на мида, бе, споко. Ама не, видях някой тук някъде да слага такова. Мите ще го смайтнеш, гледай му кръвта. Не знам. Добре. Айде да вземем корки. Чакайте ми се Маре. заредят атаките. Няма, чакам нищо. Скочих направо. Той. О, лакалито. Тяга ми Слонах от го. тута. Добре. Сега стън. Изяж го. Къде? Изяд го. Ох, то се моя видя. Не, бе, просто няма шанс. Браво. Тя тъса, но... Стига, мисля, че в около една минута взех 2 кила. И това... Оха! О! Рости! Не мога да дойда. Той нищо не ти прави споко. Само та... Идвам. Аз сега Прости? ще им избягам на кола. Аре, Данчо, да... О, хил Лисин! го. Лис! Уау! Спокойно. Виж къде Много съм. се шашкаш, Рости. Данчо е там. Данчо като е край мен, аз не се шашкам. Не знам Лито. къде го. Добре, Данчо, идвам. Аз нямам мод да скоча при вас. Добре. Това Данчо без проблем го взема. Аз си пуснах и двата, ай там. Мале, умря. Той само видя как стрелата и разбрах, че умира. Да. Ей, Yes. взимам си... Уто на корки през много секунди ли е? Не, през 5 май 3 даже. Елаче тук. Давай, Ванка, да ги избием. Тъй. Мале, Sorry. колко много стънове. Бягай, Ванка. 1 милион ми трябва за 11 лева, сега какво си взема? Тук има някой. Вие пушвайте, аз ще го намеря. Тук трябва да дефенсва някой, Мите. Не е тук. Добре. Чай да убием. Аз мога да убия. Банката пак. Уоу! Държал съм 10-3. Нямам 3 умирания. Ретард тим, пише Катерина. Явно се е ядосана. Ката и Гарен е името на Катерина, сега забелязвам. Много умно. Да. Още няма да се върнеш да ми го вземеш. Чакай. Видях. Той сега ня... Взели ми го. Не си. Не ми го вземай сега. Добре. Тук съм... Няма да ми го вземеш, ще е лесно. просто. Твърде. Аре бе, вземаш ми XP. Не. Са.
И сега- Акали... Не, бяга. Рости, не махай се, веднага. Не, ще отида само за акалито, бе. Че- Ще умреш. То е ясно, че ще умре. Ето. Данчо, трябва ли ти помня за корките? Давай, нямам помощ на Данчо. Ами, Джак, колкото и да Да. е от... Да, Джак. 1000 милати. 5 милиарда. Данчо, бързо. Аз няма да успея. Вискотъс. Не успях. You don't see. Никой не вижда, че си имам ти бърз. Къв? Ти бърз. 100 Това да е не е улта. вътре. Да, бе, знам го. Мечката. Мичока. Той кога ще изтече ти бърз? И... Еми, аз го мислях, буквално. Айде да пушнем. Пусни си кют Рости. Да, добре. Аз идвам, тук като ми стигне рейнджа. Да. Хелп! Човекове! Идвам. Аре бе, човекове. Данчо, дей. Аз скочих. Като конски фестивал. Сори с улта. Не, изклик. Да, мисклик, да, Малкил. Да. Айде, бе, Корки, Сори, бе. че ви стънах всичките пента направих. Мисклик. Мисклик е, да. Няма Да, да. защо не говориш? Заглушил съм за малко. Сам ли си? Какво каза? Заглушил съм за малко. Нула демидж. Не умира. Има гардиани. Как се опита да се... Браво ми те. Добре, защо искам Антонио? Защо съм 16-4? Как може? Аз съм 18-3. Аз съм 5-5-13. Гига ретард ме фиго. Абе, Рости, защо я фърли, бе? Прецака на мисъл ултимейта. Скачай. Скачай, Рости. Нямам W. Да. Добре, защо не завиш настрани, като видиш, че идва? Защото е прекалено бързо да го видя. Да, ама аз как го избягвам? Лети с скоростта на светлината. Като рекламата на Нутела. Да. Така, аз ще им изям колата на бот. То на рекламата на Нутела излиза лута на Корки, ама вие не го виждате. Много сте бавни. Както и лута на Аш. Ами да, със скоростта на светлината, да не разбирате. Минава твърде бързо. Те не посочват момичета, посочват това. Още малко. Айде, Че колата. съм бърз с престана, дори сега не съм забелязал. Умря се. Ще се опитам да силна. Митко, отни! Къде? При Данчо. Данчо бяга без споко. Имам... Аз ти ма гонех. Браво ми ти. Зия. Виж как я взех на една Катата Митко идва. Митко, признавам те... Не си толкова зле. Добър с Пантеон. Може би това е един от малкото герои, които можеш да играеш. Да. Чакай, аз бягам малко, защото съм на малко. Данчо да убием това. Чакай, бе. Охо. Аз Пантеон го играя още откакто почнах лига. Виж, че го прави по колата. А какво? Видяхте ли го това? Бягай, Иванка. Убиха ме във въздуха. Еми да, ти не си безсмъртен, когато летиш. Какво Видя ли стана, го? бе, Рости? Убиха ме във Чакай въздуха, докато съм W. Доста троско. От тия какви са, бе? Да са сарендър. Тук съм. Те няма ли да се рендват тия, бе, човек? Корки е органайз, уау. Срещу мене. Да, сега вижте
DJ Рибикса ми. Нима и кош направиш. Аз го правя, то само на монитора се вижда. О, боже. Много е. Аре. Стига. Аз нищо не чувам да ви кажа. То и аз не чувам, то само се вижда. То само се вижда и DJ Remix. Росто, вижда ли се на това на снимката? Там на клипа. Каква снимка, бе? На клипа там, в смисъл, Направи го. Фейскам. като хората гледат, вижда ли Не, се? няма фейскам. Все още. Трябва да се вземе по-хубава камера, че ако знаеш как се вижда на камерата. По-добре да не се вижда. Размазан. Като конски фестивал. Да, бе. Точно. Мисля, че я стъмнах. Ах, че... Браво, бе. О, да, тут. Мис Форчуни. Мис Фортюни. Тя може да утре, като беше невидима, ама старе. Какъв глупав. Да, какъв е резултата? Къде ти бъдеш? Так Ей, 21-4. Ей го и така. Колко? 21-4-14. Аз съм 21... аз 21-19-5. Абе, защо само убиваш ти бърз? Той ще да изтече там. Айде, дай. Уоу, that's done. Аз съм малко танки така. Аз в началото... не се- Може да вземеш лармук, ще се опа. Мисля, хептен няма да ти убиват. Между другото, Ванка, забеляза ли, че стъмнах и тримата? Да. Лисин би трябвало да е на малко след... Да, малко. И ми пуснах мулта. Да, бе, ти много не имаш биш султа. Мисля, че да ти е на апе, Рости. 35 О, мерси, че ма ритна мой. И мен стигна. Да, знам, защото той ма ритна към тебе. Плюс Лисин спасява всички. Нали, бе? Обичане. Good guy Listen. Аз имам ли пари? Нямам пари. Ще си взема Red Buff. Ще им кажа накрая да им кажем да кажат чао на... Да, say hi to YouTube. Say bye, по-скоро. Аж ето. О, какво? О, забравям, че нямам игнай да е. И му пускам сетното. И аз съм го правил. Добре. Все пак аз... Все пак Ванката. Да. Вижте какъв лайф стил имам. Данчо, хелп. Скоро аз имам доста герои за джунгъл, така че... Като? Аре, бейтни ги. Ви, Хикарим, Дай! това кажа го, Джакс. Айде, омри бе. Браво. Да. Таз. Рости да носа кефи. Пантеон имам. Вземи го, Рости. Кажи още. Имаш пантеон. Да. Я не го знаех. Добре, бързо трипъл кил. Айде, давай, трипъл кил. Имам много герои, които ти не си ги виждал. Повярвай. Да. Стилнаха ти го. На Рости ще да му е първият трипъл, но явно не е. Не е първия. Брал съм и на ботове. Нали? Ти Не го- си ли правил пената на ботове? Аре, мисля, че това ще... Ради ми стил на квадрата на ботове. Това ще е GG. Доста добра игра. Стана. Да. Не стана. Вижте ми трупато как е дим. Ванка ти каза, кажи ти купи на YouTube. Знам, бърках. Да. Майто и ще и клипа. Да, това е клипа. И сега искам да рекламирам. Чакайте сега кой е герой. Да рекламирам Галио. Къде е Галио? Галио. Данчо не го е виждал. Галю, аз го знам, Галю. Ама Живей не до си. нас. Да, ама не си го виждал. Ма вижте какъв красавец обаче. И А. така, искам само да кажа атаките на Галио. Има Ай. Q, W, E и R. Айде, бе. Това е всичко от мен за тази вечер. От Ами, къде изчезна? всички. Да. И също Gangplank е безплатен. Да, довиждане до нови срещи от нас. Черешите са върха.